don't. Perfection. They said you were a moron. Who? Okay, you can drop the act now, kid. You the police? No, we have a mutual friend and business partner. We do? Who? Yes. Have you killed any cops lately? Aw, man, Tenpenny. I should've known. That asshole. So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you. Здравейте, приятели на Squad TV, вие сте с GTA San Andreas и в момента сме на 21 епизод. Сега тук мога да правя да минавам мисии с камиона, който докарахме в миналия епизод, или пък да отидем там. Аз искам да отидем при Тете или пък за камиона. Не мога да избера, че казвам. Спри! О, чай, това са горските, няма ги закачам тях. Предполагам, че това е за пари, но аз искам да правя прогрес в самата игра, така че някой друг път. Вземам първия камион, ай. Там е някакъв... Добре. Нека да видим, тук наистина ви трябва картата, между другото. Поне на мен ми трябва. Къде е това... Сънава бич... Яко! Нека да им сега на прав път да съм. Така и после наляво и се качвам на магистралата и от магистралата надолу. Пък ако мога мина от тук ще е още по-добре. Вин, дали ще се изгубим? Гати времето. Така, сега се качваме от тук. Качваме се на магистралата един вид. Кофти време. И се надявам по някое време от магистралата да мога да слезем вече към Уелстън, ако не се лъжа. Направо видимостта е ужасна, пък то ако ми се блъска, мале! Да, нямаш как да не се случи това. Все пак аз карам. Така, нека да видим. Всъщност, тук има тунел явно. Продължаваме напред от тунела и... Още първият път, когато ми имам надясно завой, го взимам. Така, иначе продължавам да ви показвам. Всъщност... Да, то ако ме блъска, махай се! Аз ще продължавам да ви показвам тези междуградските пътувания. По-точно междуселищните. Така. Видим каква ще е първата мисия при този Тити или какъв е. Добре, тези хора как така се виват изведнъж? Просто няма дъм. И тук май ефектът ще е как, същия както в един епизод, ако сеща, като завършвах епизода и бях се разбил точно на магистралата и всички се блъскаха в мен. Стана една огромна експлозия. И сега надясно. Не тук. Още малко напред. Аре, брат, гаре. То трактор имал. И ето е тук трябва да съм, мисля, че. Аз си не гледам табелите много, но... Мисля, че го оцелих. Аз не съм запаметял играта, между другото, така че е хубаво да го направя. Тук пък не вали, гати якото. Сега ще запаметя играта, така да стане 4 часа вечерта, сутринта. Така. 5 часа даже. И аре да ходим. Газ.
Бая мъничко селище се оказа това Уелстън. Но радва до някъде. Прибиране на реколтата. Добре. Аре, идиот. Hello, somebody in here? Бушец. Check this shit out. What do we have here? Yo, Carl. What up, kid? Hey, what's happening? Oh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty. Yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest... We and you are going to deliver it for us. Hey, man, you losing it. You hallucinating this shit. What? Oh. Yo, True, come here, man. Welcome, friend. Sup? Carl here is gonna be paying you your money. What you talking about? Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on. Gonna ruin that asshole's career. Oh, bullshit. Dudes, you want mushrooms? You lose? How about some DMT? No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit. I'm fucked up. Yo, Carl, pay the man. Whoa, man. I never thought I'd see that. A fed out smoking me, huh? What are you, dude? FBI? DEA? Nah, I'm more like a private investigator. Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium? Nah, I don't get down with that. But how do I know I can trust you then? What, I'm working for you now? I'm a man of peace. But some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester, and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl. The fuck that mean? Later, freak. Окей, ще караме комбайна, мая. Комбайн. Добре. Ще имам картата. Хай, Флинт Каунти или Ди Хауър, кой е там? Ако съм го почел правилно. И да вземаме комбайната. То значи ще му платим на това. Пък тоя темпен е просто дано да го убием, защото и те, оня дебелия и с очилата също да ги убием тях и направо ще ми стане най-любимата игра. Побелят конища. Такие идиоти. Това не е гъното нещо, предателството направо. Така имам чувство, че обърках пътя. Аре, ще се справя, напред ще дам газ. Тука може би ще мога да мина. Да. Иха! Яко! Ветрената мелница. Така. Слеза на пътя, на който... О, не! Трябва една наляво някъде. Тука по черните пътища. Извинете, че не мога да се ориентирам. Малко ми е объркващо, често казано. Но мисля си, че от тук е вече пътя нагоре. Ако не е поне от тези мисии, ще си върна, крайна сметка, по-точно не ще си върнем и ще придобия умения с мотор. Така, и да видим сега, ето я комбайната тук. Стига, бе! Да, ето така. Така.
Дали аз съм странник, а? Особено с това облекло. Какво става тук, бе? Ооо, чакай, чакай, не съм направил нищо! Вау! Don't know, but it looks kind of shifted. Roll him in some big shit. Oh-ho. Lelek. Are you? Oh, CJ. Ka. Сега ще го открадна. Така. Да виждаме, кучко! Нека да вземем нещата. Хоп, хоп, хоп. И да откраднем. Иначе, красивата. О, само че има още една влица тука. Така. Така, някой друг. Та теб те видях. И нека да откраднем комбайната. Само че не знам откъде ще излезем. А, май тая има път. Ох, Карл се измори. Ай, почини си, брате. Ох, ох. Вие сега какво искате? Добре. Някой друг. Така, някой друг. А, ти стана! Браво, бе! Е, гати селените. О, да! Здравейте! Ох, мама! А, направихме иначе... Да, окей. Здравейте, пичове! Здравейте, пичове! Мляс, мляс! Ужас! Е, това се казва филм на ужасите. Чакайте, момчета, къде сте се разбягали? Купона е тука! Фрезачката е купона. О, да! Така, стойте, стойте тука. Ох, майка! Ох, мама! Джейсън би се гордял с мен. И сега свивам на дясно. Оф, сега пък ще има някакви... Така, надявам се да не избухне. Или поне да не избухва лесно. Ей, няма да се хване, ей. Добре, на къде ми пъти сега да видя? Също това ще е само мисията, между другото. О, трябва да обърна! Аре, fuck off, man! Е, той пък бързо обърна. Надявам се да не ми зариви комбайната само. Река се! Shit! Shit! Как се телепортират обаче пред мен, много яко? О, в това ме дрази. Съвсем откровено ви го казвам, много ме дрази. Но, просто... Добре, качвам се, качвам се, окей, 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 остей, остей, остей. Као, тук няма... Оф, само да не ми разбие...
Така ще сляза директно тук. Той слезе. Но е адски досадна, адски досадна. А, добре. Забавих го, дай газ! Мръста газ! Точно така. Той май не може да мине оттам. Идиота! Уф! Добре, с паркирането съм добър. Добре, пред... научих нещо ново в тази серия. Man, you've brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the hoop-de-do is ready. Just make sure you get that cash. Така. Hey! Carl, it's Caesar. What's up? Bad stinky shit, that's what's up, Holmes. What's wrong? Where's Kendall? Is she okay? She's with me. She's okay for now. The Varios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendall's too. What happened? Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now. My OGs, my S's, all dead or in hiding, eh? Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendall a trailer, and I'll meet you there. Okay. Well, I just got some shit to take care of, and, No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man. Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine. Okay. Добре. Ами... пичове, до тук ще прекъсвам. Надявам се да ви харесал епизод. Беше така ще толкова интересен. Ще си видим в следващата част, където ще се срещнем явно с Сизър и Кендълмай. Надявам се поне. И още взето до тогава. Чао!